И не мога да откъсна очи от гърба ти. Гърба ти от тая палава рокля. Вие какво правите в момента? Бърша пода. Чудесно! Ако не излезе актриса от нея, поне ще има с какво да си изкарва хляб. Давате нататък. И косата ти толкова дълга и влажна и мокра. Много еротично. Мик Джагър в булчинска рокля би изглеждал по-еротично от подобна актьорска игра. То е не само еротично, то е много работи. И малко откачено. Откачена е само идеята и да се яви изобщо на кастинг. Но нека се насладим на друг природен талант. А нали идеята беше да си подготвил нещо? Имаше такова нещо като изискване? Ами знам, аз много си мислех с какво да ви така бръкна в сърцето, ама нищо не ми хрумна. В сърцето не знам, но със сигурност съвсем скоро ще им бръкне в здравето. Пакония ми вика, мъжа, не е ли проява на неуважение, че не са подготвил? Викам, какво да направя? Нищо не ми хрумна, бе, мен. Ами тогава какво правиш на кастинг за актьори, бе, мен? Стига на мен! Не виждаш ли, че нищо не му е хрумнало? Разкажи една забавна история, бе. Един приятел се блъсна с колата. Блъсна се с кола, това забавно ли? Еми, да, защото не е бил в колата. Хем не е бил в колата, хем се е блъснал. Как става този номер? Сашто Свет. Излезе от колата, докато е в движение, до вратата и в същото време колата мина през него и се блъсна. Ами сигурно и на този младеж, дето е в колата, не му е хрумнало, че не можеш да шофираш докато си извън нея. Лошо момче. Какъв пример дава на младите шофьори? Азовек. Ти не си виждал лоша момче, Малине? Я гледай. Лошо момче. И излиза с топката. Че какво му е лошото на това момче? Момчето не е лошо, но виж за скетча не е съвсем сигурно. Тогава нека да видим хубавото момче. Това ли е хубавото момче? Не, Зоек, това е хубавото момиче. Забравих да кажа, че на лошото момче топката е пукана. Мен ако питаш на този участник, му е пукана работата. По-добре да ти е спукана работата, отколкото да спукаш някой жури от смях с английския си. They didn't reach because of better days. They just gave up. And you call this a life, huh? Taking daddy's money, buying your knickknacks and dollies and eating his fucking chicken. Само Христо Стоичков може да преведе толкова сложна вербална конструкция. Между другото, с подобен английски, участничката спокойно може да дублира някой унгарски And екшен. you call this a life, huh? Зоек, този невероятен акцент не ти ли напомня много на една стара наша познайница? Да си припомним. Май Валентина Хасан и участничката в кастинга са ходили на едни и същи уроци по английски. На български можете ли? На български. Не са те пуснали, защото си по-добра, защото си имала нещо късмет, идеш на баща си пилито. На баща си пилито. Това е някакъв китайски специалитет ли е? Идеш на баща си пилито. Да ти кажа често, предпочитам на майка ми пилито с картофи.